изблъскваме противника напред. Здравейте, таеквондо ентусиасти, и добре дошли в моя канал. Днес ще направим едно видео, което е фокусирано върху един от най-използваните удари в таеквондо, а именно ударът йоп чаги. Преди да започнем с неговото подробно изпълнение и обяснение, нека дефинираме какво представлява техниката йоп чаги. Това е страничен удар, чрез който се изблъсква противника с долната част на стъпалото и е основна техника в таеквондо. За да овладеете правилното изпълнение на техниката йоп чаги, трябва много добре да тренирате баланса на тялото, също така и да се концентрирате върху двигателните качества гъвкавост, сила и бързина. Започваме като вдигаме задният крак до коляно напред, след което се завъртаме настрани, завъртаме опорният крак долу и кракът, с който ритаме, се обръща настрани. И завършваме с блъскане напред, удряме с стъпалото. Грешките, които могат да бъдат допуснати при изпълнението, са във втората стъпка. След вдигането на коляното, може долу да не сме завъртяли опорният крак достатъчно напред, да бъде само до тук, а той трябва да бъде завъртян изцяло напред. Петата трябва да бъде изцяло напред завъртян. Това е първата грешка, която може да бъде допусната. И следващата основна грешка, която може да бъде допусната при изпълнението на техниката йоп чаги, е в крайната част, при блъскането и разгъването на крака, вместо с цялото стъпало да блъснем с пръстите напред. Това е грешка, която може да бъде допусната. Реално как може да приложим удар йоп чаги по време на спаринг или упражнения на тренировка. Заставаме в позиция, сега ще покажа удара с предният крак, вдигаме и блъскаме напред. Или при скок задният крак стъпва на място на предния и изблъскваме противника напред. Това е в атака. Ще го повторим няколко пъти. Сега направихме изпълнението в атака и сега ще го покажем в контратака, като човекът тръгва и вие спирате само с преден крак, без да местите тялото напред. Вдигате крака и спирате човека. Ето. Спирате човека. Това е изпълнението в контратака. Сигурна съм, че след положените усилия от вас, резултатът ще бъде положителен. Ако ви е харесало видеото, абонирайте се за канала и харесайте. Благодаря!